ОССВ, втори епизод. И аз колкото да струвам с вас. Така, добре, така. И ще играем футбол до 20. Участниците, така, изредили се, така. Добре, тръгваме долу. Ето сега е много пребано, защото... Ето сега е много прецакано, защото и двете врати пече. Ние не се сетихме да дойдем. И да снимаме контузията от Бояско Коприви, но не можах тогава. Силата с такива пусканици, бе. Добре, това е първи път за този епизод. Ето е най-добрата вратарка от жените. Капитан на отбора. Ето капитан на отбора, който е специален гост. Номер 68, познат като Ванец. И друг. И чакай, пак. Мръдните пръстени нагоре. Мръдни. Чакай, мръдни. Така. Добре. И ето започва мача. И аз да се отдръпна на площадката. Ето го Меси, дами и господа. Това е добър. Ето е номер 68, най-добрият защитник от жените. Криси, най-добрата вратарка. 68, шоста. Едно на 0 за този отбор, дами и господа. С гол майстор Тони или Меси. Защото епизода е футбол ден, но се извинявам, но просто друго не правим. Ние ритаме всеки ден, момичета. Ще заснема един клип на Петро с един мой съученик. И сега топката е в Мони. Мони поема топката към Боби. Боби гардира близо до вратата и пробива. Топката отива в Мони. Топката е на тревата. Боби отнема много лесно от Наско. Боби пробива, центрира. И дали ще бъде гол? Не излезе топката, дами и господа, но да приближа, защото там не е гол. Не бе. Но трябва да се движи, да се вижда всичко по-добре. Ето го гол майстор, който направи 1 на 0. И пробив така, дами и господа, пробив. И ето го най-голямото момче, който успя да измеща две момичета. Те в Мони. Криси! Мале! Това е 1 на 0 все още. Дай! Гол! 1 на 0! Трябваше да удариш, няма гол. Това е, ето го! Гол майстора! Боби! Не! Къде си искаш? Къде фана на гол линията? Не фана. Гол беше, бе! 2 на 1, дай. Добре, 2 на 1. Значи... И Боби тръгва да меша сам. Боби меша сам. Дълъг пас, но Ванеса заспива на вратата. Сега топката е в накта. Номер 68 тръгва да спува. И това беше невероятен финт. И този път имаше ръка.
Тако! Студена кола, лепни го и... Тебе. Тонка, не сам! Топката е... Топка, ще има Ванеса! Топката излезе. Не може така, Не може така. А ти па не мога сам да си тръгнеш. Няма как да става. Да, слакат! Значи, нашата гора вместо да видите... Мале. Гол! Не. Стоп! Добре ли си, Криси? Сори, Криси. Човека, който я фаулира. Стрелба е Криси и... Ето Криси! И другата Криси. Чакай, дай да ви купиш. Чакай. Да, бе, Меси! The bird is the... Чакай. The bird is the world. Бие тия такова са цвета. Ето изпанката. Number 68. Тонка да попада в оператора. И Ванеса! Не! Търчи малко да търчи! Земетресение! Земетресение! 70 по Рихтер! Бяга! И най-добрата вратарка от жените отново спя да спаси. Ето го капитана на губещи отбор за сега, на който не му зачетоха един гол. Или го зачетоха. Нападателката ми е много добра. И ето една добрата нападателка. Или защитничка, не я знам. Така, топката. Чак да снимам топката. Да. На кой тако? Number 68. Може една бъдка. И... Чакай. Чакай, пума. Не би! Тонка, не! Стрелба! И оператора вкарва гол! Да бе, Нака, да бе! И трябва. Абе тя бие, оператора бие. Извинявай, Криси, не иска. Колко капачки ще намирам? Удари ме в обицата! И ще се върна след края на конкурса. Ето от отбора на Боби, който стана вече сам. Са две контузени играчки. И Мачо се преба, защото Боби трябва да ходи на работа. Аз бях Гогата Дестрояр, вие бяхте моите разрешители. Това е анонимният човек, който ще ми даде сега на лапа, моля. И ще му пратя линк да се види колко е красив. И ай! Опа! И ай!